за нас много специален ден, специален празник. Деня на хората с увреждания. Всички вие тук сте нашите ангели в Момчилград. Благодаря ви, че заедно съвместно през изтеклите години работим. Винаги ще продължавате да имате нашата подкрепа, защото всички ние се възхищаваме на вашата воля, на вашата енергия. Гледате да се включвате в обществения живот на територията на община Момчилград и наистина да имате един достоен живот. Ние ще направим всичко възможно, винаги да бъдем до вас. Пожелавам ви преди всичко да бъдете здрави и наистина заедно да отстояваме правата абсолютно на всички наши граждани и да работим за развитието, за благоденствието и на общината, и за доброто бъдеще на нашите деца. А днес наистина тук са нашата надежда, да кажем, нашата вяра в по-доброто бъдеще и на община Момчилград, и на нашата родина България. Бъдете живи и здрави! Освен 3 декември, този така важен ден, декември месец, днес сме 1 декември, наистина едни светли празници ни очакват, коледни, новогодишни. Пожелавам ви тези празници да бъдат споделени, всички заедно да посрещнем нашите празници и нека 2024 бъде здрава, бъде успешна и да нямаме толкова много проблеми, които да ги оставим в 2023 година. Живи и здрави и вие, и хората, които обичате!